Сега. Мамо! Дай но... Айде сега ма вражи, като си ми взела с новата. Айде, ела ми направи прическа. Връзвай ма тук веднага. Чакай, има ли ти се? Да, остави този телефон и ми направи прическата. Айде, връзвай ма, че ми е жега. На кок. Навивай. Ема фани от тук, че има коса. Хубаво. Утре прави. Хубаво ма направи. Няма нищо. Врати. Айде, дигай нагоре. Айде, Ден! Айде, стига си. Нищо не си направила. Хубаво ма направи. Ела тук. Айде. Хубаво. Айде. Хваних цялата коса. Е така. Айде. Айде, ще ставаш една фризьорка. Айде. Еши, тук има. И това го фани. Дръж. Айде. Айде, викай така сега. Айде, навивай. Не е така, де си, чакай, виж сега. Е така, сега сме ще набилим. Е така. Чакай, ела, не се варди. Мамо! Айде, слагай. Айде, слагай с новата. Какво тия... На цъфтела? Да. Аз си ги постризвам. Не така, де. Най-добро утро. Дай на телефона да каля се глупости.